Старото романтично скиорско свърши. Сега всичко е на конвейер. Някаква история ли да започна от време оно? Няколко самоковци си го правяха без да знаят, че това е фрирайд. За мен фрирайд е това съчетание на движението с скита и на карането. Не мога да не го мисля като само каране по един склон. Сам вървя без път снега, оставям своите дири. По следите ми вървят лъсами и вампири. Воден от страха, сам обгърнат в мъгла. Падайки нощта, носи своите магични сили. Сътаяваш дъх, затваряш очи. Учи адреналина в твоите уши. Няма път назад, но чувството е несравнимо. Да оставиш пръв своите следи.